Здравейте и добре дошли в канала на My Makeup. Аз съм Ели от Makeup But How. Днешното видео ще споделя с вас моите топ трикове и любими продукти за това как да поддържаме кожата кадифено, матирана през целия ден. Останете с мен, за да разберете как да поддържате фондютена си, да издържат цял ден, да не се наслоява в фините линии, как да направите порите по-минимизирани и въобще как да постигнете този семпъл на класически елегантен грим. Започваме с чисто лице и преди нанасенето на фондютена ще нанесем много лек слой пудра. Ще използваме и тази от L'Oreal, която е нова и се казва Infallible Ultra Matte Powder в цвят 123 Warm Vanilla. Тази пудра има луксозно кадифена текстура, не се забелязва върху кожата, но същевременно може да придаде както натурално, така и по-пълно покритие. Не се притеснявайте да нанесете пудра преди фондютена, това е много стар трик, използван от много професионални гримьори. Минимизира вида на порите и ще направи фондютена да издържа много по-дълго и въобще кожата ще изглежда матирана видимо. За тази цел ще използвам четка с много мек косъм, тъй като ни е необходимо най-минималното количество. И ще го съсредоточа върху Т-зоната на лицето, където по принцип то се омазнява. Може да сложите и мъничко върху клепачите. Това отново ще абсорбира омазняването по тях и ще направи сенките да издържат по-дълго и да не се наслояват в фините линии. Следващата стъпка е нанасене на любимия ви фондютен. За тази цел аз ще използвам L'Oreal Infallible 24 Hour Matte. Това е фондютен с матиращ ефект, матиращ вид върху кожата. Има и доста добро покритие и издържа цял ден. Можете да го нанесете както на вас ви е най-удобно, с ръце, с любимата ви четка или пък с гъбичка. Аз ще използвам гъбичка. За перфектна основа следващата стъпка е използването на коректор под очите. Така че за тази цел ще използвам True Match коректора отново от L'Oreal. Той има лека течна текстура, която с лекота прикрива всички недостатъци, има хидратиращо действие и натурален вид. Винаги обичам да нанасим коректор и върху самите клепачи, тъй като по този начин прикривам всички тези малки венички по окото. Тъй като този коректор е с една идея по-светъл, ще го ползвам за малко хайлайт просветляващ ефект в Т-зоната на лицето. Виждате как коректора създава просветлен вид на лицето в центъра. След като сме приключили с течните продукти върху лицето, предстои да фиксираме кожата с още един фин слой пудра. Без значение с какъв тип кожа сте, бих препоръчала да използвате мъничко пудра, така или иначе, защото тя ще направи абсолютно всеки фондютен и коректор да издържа по-дълго и ще предотврати наслояването в фините линии, което просто се случва при всички. Нанесете леко върху клепача, за да го матирате, по този начин сенките ще се преливат много по-лесно. Още един трик, с който да минимизирате порите в Т-зоната, е да използвате апликаторът, който е включен в палитрата. Не се притеснявайте, тъй като няма да нанесете прекалено много продукт. Вземете мъничко върху гъбичката и притеснете лекичко от всяка страна на носа и където е проблемната ви зона с пори. Ако се притеснявате, че сте сложили прекалено много, просто можете да го премахнете с четката. А и освен това можете лесно да вземете пудрата с вас в дамската ви чанта. Удобно е, тъй като си имате апликатора вътре в палитрата и не е необходимо да взимате голяма четка с вас. Ако сте като мен и носите малка дамска чанта, няма и място за такъв тип четка. И следващата стъпка за този грим е нанасенето на спирала, която да направи миглите ми дълги и обемни, тъй като нямам никакъв друг грим. Днес ще използвам новата Paradise Ecstatic спирала от L'Oreal. Много харесвам четката в тази спирала. Доста е мека и прави нанасенето изключително бързо и лесно. Лесно достигам дори до най-малките мигли. Придава изключителен обем и дължина. А и освен това съдържа ретиново масло, което подхранва мидите. За акцент на грима ще нанеса и червеното ни червило, което е L'Oreal Lip Paint Matte в цвят номер 204.
Тези течни червила имат консистенцията на мус, не са изсушаващи върху устните и са толкова леки, че не се усещат. Апликаторът е много интересен, има скосена форма, което го прави много лесен за нанасяне, а цветът е изключително наситен. За най-дълготраен ефект, след нанасяне на първоначалния слой, ще го попия. Както виждате, продукта е създал равномерно петно върху устните, така че дори когато червилото се износи, ще имате ето този цвят. След което отново ще нанеса червилото. По този начин, наистина, червилото се втрива в устните, така че да издържа максимално дълго време. И след като червилото вече е нанесено на устните ни и можем да видим дали лицето ни се нуждае от допълнителен цвят под формата на руж или бронзант. Така че ще използвам малко руж от палитрата Infallible Blush Paint в цвят Ambers. Страхотен цвят руж. Наистина съживява лицето моментално. Виждате колко по-свежо изглежда. Понякога добра идея е да използвате и мъничко от ружа, който сте използвали върху лицето и върху очите. Съвсем лекичко в сгъвката. Това придава един завършен вид на грима. И с това гримът е завършен. Надявам се видеото да ви е харесало и да е било полезно. Това са триковете, които аз използвам най-често, за да поддържам кожата ми с кадифен, матиран вид през целия ден. И надявам се и те да бъдат полезни и за вас. И ако видеото ви е харесало, дайте палче нагоре и се абонирайте за канала на My Makeup. Това е всичко от мен. До скоро!